Слава да бъде на Бога, амин. Искам малко в началото да започна с част от моето детство. Аз съм ви говорил на вас тук миналата година и когато бехме зимата на гости при вас. Когато аз бех малък, имах едно нещо в сърцето, едно силно чувство на любов за хората. И исках просто да ги докосвам хората, да предавам тази любов, която чувствах в сърцето си. Иначе моето семейство не беше религиозно. Те бяха православни, обаче не бяха ни, чак ни православни. Но аз имах жаждата за Бога постоянно, това в мене растеше. И както си растех, Бог започна да ми показва някои неща, които хората ги пазеха в себе си, бяха тайни. И много неща ги осъзнавах вътре в себе си и ги казвах на хората и те бяха учудени от това. Най-вече това бяха приятелите на моите родители, които ме считаха за специално дете. В смисъл, не бех стандартен като останалите деца. И много пъти, когато ги докосвах, те получаваха облекчение. Имаше един период, когато вече започнах малко повече, нали, да израствам. И когато ходех по улиците, нали, така както си минавах, знаех кой хора ще умрат. И знаех кой хора ще имат нещо ново, някакъв успех, проби в живота си. И ми беше много странно това нещо, защото не можех с никого да говоря по тези въпроси. И започнах да търся отговори. Но отговори в православна църква нямаше. Нямаше ни в други църкви. И така, трасейки да си намеря отговорите, попаднах в нова епоха ученията, езотерични учения. И в тези езотерични учения не научих нещо особено. Това беха малко повече заблуждения, които те дистанцират от Бога. И вместо Бог да е централната личност в твоя живот, ставаш ти централната личност в твоя живот. И те са те лъжливи учения. И аз попаднах в тия учения, където се учи рейки, прана, хилинг, изцеление с чакри. Слушали сте медитации и подобни. И познавам всичко от тази област, защото малко по-дълго време се занимавах с тия неща. Но това ми донесе страдания. Душевни, физически, психически, всякакви. Но в 2012 година Бог ме посрещна, имах богоявление, срещнах се с Исус и от тогава аз съм спасен. Стария Константин умре, роди се новия Константин, даже не знаех какво е новораждане. Той ми го каза, Господ ми го каза. Когато плаках от Неговото присъствие и от Неговата благодат, която излеваше върху мене, аз плачех, ревех постоянно, не знаех защо, не спирах. И тогава питах, Господи, защо плача толкова? И той тогава ми каза, защото стария Константин умре, роди се новия Константин. И аз казах, добре. Не казвах алелуя, нормално, не знаех нищо от това. Така че това, което съм днес, е заслуга на Господа, защото Негова интервенция се случи в моя живот, не чрез евангелизация, не чрез хора, директно от Бога. Защо ви го казвам? Защото когато срещнах Господа, отрекох се и прекъснах с всички тия лъжливи учения, всички заблуждения, всичко изхвърлих и книги, и музики, и подобни неща, които бяха свързани с това минало, всичко погребах. Бог ме възстанови, направи ме нов и ме призова. Тогава разбрах, че Той, още докато съм бил в утробата на майка ми, Той вече ме е облекувал, ме създал с цел да му служа чрез хвалителна, пророческа и изцелителна служба. И това вече го разбирах като живо християнство, което днеска го говоря. Но трябваше ми време да не се отрека от призива да му служа. Защо ви го казвам това? Защото много пастори, които чуха, че съм новороден в Македония, те започнаха да ме обвиняват, защото когато бех аз спасен, започнах отново
да служа на Господа, нали, на нов начин, с изцелителни служения, с молитви, освобождение и подобно. И тия пастори бяха в стрес, бяха в страх. И започваха да ме обвиняват, че това е било демонично. Че нямало сега изцеление в това време. И аз за това започнах да се отричам, да казвам, че аз не съм изцелител, че нали, да ставам несигурен. След това ме обвиняваха, че съм бил пророк, лъжлив пророк. И аз, за да бъда приет от тяхната среда, започнах да се отричам от пророчествата, които Господ ми даваше. Но Бог ме пресретна и ми каза, това искам да ви го споделя на вас. Така каза, защо отричаш призива и мисията, която ти дадох? Ако някой не може да приеме моят повик за тебе, това не е твой проблем. Приеми призива и помазанието, за което съм те създал. Ще излея силата си през теб и чрез гласа ти, така че когато ме хвалиш и прославяш, хората ще получават изцелението. Ще излея силата си през погледа ти и когато те погледнат в очите ти, те ще ме видят мене и ще вкусят от благодата ми. Моята сила ще тече и през ръцете ти, още преди да ги докоснеш, ще ги излекувам и ще ги освободя от болести и демони. Ти на мен принадлежиш и ще прославиш името ми. И казва, тези, които не могат да те приемат поради миналото и грешките ти, или поради младостта ти, или поради предразсъдът си и завист, те не ми позволяват да протегна ръката си към тях и аз да ги изцеля. Не бяха горделиви само израелитяните, но и хората, които твърдят, че ме познават и говорят много от Словото, но нямат смирение в сърцата си. Ти вече не си създание от земна прах. Ти и всички, които сте покрити с моята справедливост чрез моята кръв, сте синове и дъщери на Бог и ще бъдете най-съгласни с моята воля, тогава, когато спрете да гледате към своите недостатъци и към земната прах. И ще видите, че ви родих от себе си и от нетленно семе. Затова гледайте в мен, за да се прояви това, което съм ви направил във вашата нова природа. Вие наистина оценявате работата ми, която извърших във вас, тогава, когато откликнете на призива ми да изпълните волята ми и заповедите ми на любовта. Амин. Защо исках да ви го споделя това нещо? Защото всеки един от вас, когато приема благословение от Господа или когато Бог му дава призив да служи, ще се сблъсне с съпротива. Ще се сблъсне с различни предизвикателства. Но аз искам да ви насърча да не се отричате от призива ви и да не мислите, че не сте достойни, че сте слаби, че сте стари, че сте прекалено млади и подобно, защото за Бог няма невъзможни неща. И Бог може да ползва всекиго от вас. Когато Той можеше да ползва магаре, за да каже Словото си, тогава защо не би нас? Нали? Ние, които сме Негови братя и сестри, Негови деца. Амин. Вярвате ли в това, че Бог може да ви ползва? Така е. Но това, което вчера ви го спомнах, беше, че трябва да се работи в изцелението, защото светските хора най-вече приемат Христос, когато почувстват Неговата любов и когато почувстват изцелителното помазание, което идва чрез вас. Така че, ако искаме да евангелизираме, ако искаме църквата да се напълни с хора, ако искаме съживление в обществото, всеки един от нас трябва да се приеме като Божий агент или оператор, а не само консуматор. Толкова години информация, проучвания, Библия, молитви, постане, слава на Бога за това, но това трябва да има плод. И сега е времето, за да давате плод за слава на Господа. Стига беше религия! Значи, вие
ще си заминете от тук с радост, водени от Светия Дух, но ще поемете отговорност. Защото тази отговорност не идва от тук, идва от Словото Божие. Още от когато сме спасени, Бог ни даде задачата да изпълняваме волята Му. И ние трябва да поемеме тази отговорност, да извършваме волята Му, да носиме Царството Божие и на земята. Нали е така? Амин. Когато се сблъсквате с различни проблеми, болести или бариери, вие може би се запитвате, ох, какво съм сгрешил, Господи? Какво трябва да направя да се оправи моето състояние? Сигурно нещо съм сгрешил. А, Господ ме наказва като резултат на моите нечисти мисли. Така ли си мислите? Некой да, некой не. Но по такъв начин, ако мислите, тогава изграждате погрешно убеждение в себе си, което съсипва вярата ви в Господа. Бог не ви наказва, защото имате нечисти мисли. Вие сами се наказвате, вие сами отваряте врата на дявола. Господ не го прави това. Разбирате ли? Исус изцеляваше. И той на никого не му отказа да му послужи. И изцелението, което им го даряваше на хората, не изискваше техната праведност, нали? Не изискваше те да се светици и светии. Не изискваше те да се съвършено добри и съвършено праведни. Кого изцеляваше Господа? Грешниците, всички. Нали е така? Изцелението, което той го даряваше, не изискваше праведността на хората, нито беше условено от техните заслуги. Той на всеки служеш. Той никога не каза, на теб няма да ти дам изцеление, защото не си научил урока за егоизма и не си се покаял за греха и за болестта, която е. Имаш, нека ти стои малко повече болестта още един месец, като схванеш идеята, ще се покаеш и ще ти изцеля. Това Исус не го направи, нали? И най-големия престъпник, проститутка, крадец, убиец, какъвто и да е, ако повярва в Исус, ако призова името Му, ако сложи надеждата си за изцеление върху Неговото име, тогава какво ще стане? Ще бъде изцелен, нали? И за това трябва да ходим по улиците и да изцеляваме хора. Бог иска да ви изцели, за да изцелявате. Бог те благослови, за да си благослов за останалите. Разбирате ли? Значи Бог ме изцелява, за да изцелявам. Можете ли да го приемете? Винаги ги питам хората, защо искате да се изцелите, когато идват в нашата ординация? Еми да си работя, децата да си оправя, да ходят по Божия път, бизнеса да си карам и подобно, и подобно, и подобно. И викам, значи ти, само ти. А може ли, викам, малко место да оставиш в твоето сърце? Бог да те ползва, ако си здрав. Разбирате ли? Винаги хората искат да се здрави, за да си вършат собствените удоволствия и собствените нужди. А не бива ли да разберем, че Бог може да ни изцели и ако приемеме този дар и това благословение, ни се дава възможността да му послужим на Бога чрез това, което Той ни казва да извършим? Вие, когато идвате за изцеление, защо искате да сте изцелени? За да ходите само на сватба? На купончета? На пазара? За какво? За да служите отново на хората, на семейството, да сте им слуги на всички, да им перете дрехите. Хубаво! Помагайте де! Но живота, смисъла на живота не е в чистене, шетане, шопинг и подобни светски работи, нали? Божията воля не са болести и страдания, които те са резултат, нали, на греха и на нападение от дявола. Болестите са оръжие на дявола, но Исус беше помазан със Светия Дух и какво правеше? И лекуваше болните, които дявола разболяваше и пише го в Деяния 10 глава 38 стих. И днес, защото всички му принадлежим на Исус, нали всички? Амин. Тъкмо за това, помазанието, което беше върху Исус, сега е върху
върху нас. И той ни заповядва какво? Да започнем да благовестваме хората, за прошка на греховете да им казваме чрез него и също така да изцеляваме болните и да гониме демоните в неговото име, нали? Така че Исус ни показа какво Бог иска в нашия живот да се случва, да се действа. Така че когато вярваме, че Божията благодат и благословенията, които принадлежат върху Исус, сега ни принадлежат на нас, които ги приемаме чрез вяра, тогава вече разбираме, че не е нужно да се бориме, за да получим благоволение днес. Просто можем това благоволение да го освободиме в живота си с вяра в Словото Божие, което го казваме върху себе си. Нали е така? Можете и да кажете на глас: аз съм благословен, повторете, поради завършеното дело на Исус на кръста, Божието благоволение е върху мене заради Исус. Амин. Значи не Божието наказание, Божието благоволение е върху тебе заради Исус. Не защото си го заслужил, не защото си добър, не защото си 50 години вярващ. Заради Исус, това, което го извърши на кръста, изкупителното дело със своята жертва. Амин. Така че изцелението не може да бъде спечелено. То се получава като проява на Божията благодат, която я приемаме, но вие трябва да вярвате, че първо Бог ви обича. Амин. Че Исус ни е простил греховете. Амин. И чрез Неговите рани ние сме изцелени. Амин. Исус винаги изцеляваше болните. И затова ще прочетем от Евангелие по Матей, 8 глава, 14 до 17 стих. Исус пристигна в къщата на Петър и видя, че тъщата му лежи с треска. Той докосна ръката и треската я напусна. Тогава тя стана и започна да му прислужва. Когато настъпи вечерта, доведоха при Исус много хора, обладани от демони, и само с една своя дума той прогони духовете и излекува всички болни. Това се случи, за да се изпълни казаното чрез пророк Исаия: той премахна болестите ни и отнесе страданията ни. Амин. Значи тук се повтаря това, което го пише в Исаия 53, 4 и 5 стих. Знаете чрез неговите рани, че ние оздравяхме, получихме изцеление. Така ли е? Какво се случваше от тия рани на Исус? Течеше какво? Така е, течеше кръв. Тази кръв беше пролята за какво? За очистване на нашите грехове. Да ни премести от царството на тъмнина, къде? В царството на светлината, така е. Но трябваше да има рани. Чрез неговите рани получихме изцеление. Амин. От момента, в който сте повярвали в Христос, вие сте новородени, но също така, вие ставате деца на Бог, нали? И вие сте граждани на Царството Божие, така ли? И вие вече не сте част, не принадлежите на този свет, нито на себе си. И това трябва да го приемете, защото ако не се идентификувате като Божи деца и граждани на Царството Божие, тогава законите на тази земя ще владеят с тялото ви, с психиката ви, с емоциите ви. Разбирате ли? Така че като граждани на Царството Божие, вашата радост, благополучие, смисъла на живота ще я намерите, когато извършвате волята на Господа. Това означава да изпълнявате ролята. Каква роля ни даде Господ? Да сме светлина. Светлина на какво? На света, така ли е? Да бидеме Христови посланици, нали? Който светят с Божията светлина и чрез тази светлина хората, които не познават Господа, да познаят Господа, да бъдат привлечени към Него. Така че вие ставате отворена Библия, жива Библия и вие носите Христоса към всекиго. Така че дали сте на пазара, дали сте на работа, дали сте некъде, където и да сте, трябва да знаете, че хората там може би не се чули за Христос, обаче когато вас ве видят, виждат Христов посланик. Това не означава, че вие трябва да си живеете религиозно и да им казвате религия на тях, защото когато сте в единство с Бога, означава, че трябва да сте водени от Неговия свят дух, а не от правила, за който говорих вчера.
Затова, като християни, които си имат лична връзка с Господа, ние трябва да носиме Божията благодат, която се шири като животворно ухание, което докарва живот, както казва Библията. Амин. Значи, когато сме посланици на Христос, какво се случва? Когато сме граждани на Царството Божие, какво се случва? Демонстрацията идва чрез нас. Демонстрацията на Царството Божие. И това, тази демонстрация на Царството Божие не е в думи, тук е в сила ли е? Е, така е, в сила е. Много хора знаят Библията и много хора искат да споделят от Библията, да евангелизират, но само чрез помазанието от Светия Дух, който имаме чрез Христос, думите, които са Словото живо, оживяват, когато ги кажете на некиго. Нали е така? И тогава Господ това го потвърждава със знамения и чудеса. Алелуя! Затова изцелението и освобождението пряко се свързани с благовестването. Това благовестване, за което ви говоря, е много важно, защото има много хора, които когато излезнат да благовестват, на човека му казват: ще гориш в пекола, ще гниеш в ада, ако не повярваш в Христос. И ще повярва ли човек? Ми разбира се, че не. Как трябва да послужим? Как правеха апостолите, учениците? Айде да прочетем от Лука 9 глава, 1, 2 до 6 стих. Като свикат 12-те, даде им сила и власт над всички демони и да изцеляват болести, и ги изпрати да проповядват Божието царство и да изцеляват болните. И те тръгнаха и отиваха по селата и проповядваха благовестието и изцеляваха навсякъде. Амин. Значи учениците получиха власт и сила, за да гонят демоните, за да изцеляват болести. Но как това се прави? Като проповядват Божието царство за прошка на греховете и като изцеляват болните. Не пише тук, че трябвало е да се молят за болните, но да изцеляват. В Марко 16 глава 20 стих казва: а те излязоха и проповядваха навсякъде, като Господ им съдействаше и потвърждаваше Словото със знаменията, които ги придружаваха. Амин. Благодата на Господа необходимо е да бъде във вашето сърце постоянно. И когато срещате хора, за да благовестват или да ги изцеляват, да не им слагате тежести и условия, за които трябва да изпълнат, за да получат спасение или за което трябва да получат изцеление. Първо, когато пристъпваш към хората, излей Божията благодат с любовта на Христа, докосни човека, след това изцелявай човека, позволи той да приеме това свидетелство в сърцето си и тогава кажи му от кого идва изцелението, как идва изцелението. Кажи му тогава, че изцелението е отражение на Божията обич към него. Амин. Стефан, пълен с благодат и сила, вършеше големи чудеса и знамения сред народа. С какво беше Стефан пълен? С благодат и сила. Прекрасен беше Стефан, пълен с благодат и сила. Тази благодат, която имаме от Господа, трябва да се манифестира, да излиза от нас, да излъчва от нас. Това се случва, когато винаги сърцето поддържаме в синхрон, в единство с Божието сърце и с Божията воля. Вие това добре го знаете. Днес, когато ние казваме, че му принадлежим на Бога, че обичаме хора, че обичаме Бога и че искаме да служим на хората, трябва да осъзнаем, че ако наистина обичаме Господа, трябва да изпълняваме Словото Му. А Словото казва в Евангелие по Марк 16 глава да идеме по целия свет, да проповядваме благата вест, кой повярва се кръсти ще бъде спасен, кой не ще бъде осъден. И тези знамения ще придружават повярвалите в Мое име, ще проганва демони, ще говорят нови езици, ще хващат змии с голи ръце и ако изпият нещо отровното няма да ги засегне, ще полагат ръце си върху болни и те ще оздравяват. Амин. Значи това за кого важи? За кого е валидно това? Само за пастори ли е?
Само за дякони ли е? За всеки, който вярва, нали? Знамения, които ще ги следват тези хора, които вярват в Христос и действат в Неговото свето и мощно име. Така ли е? Значи тук не пише, че Бог ще гони демони. Вие ще гоните демони. Тук не пише, Бог ще изцелява. Казва ти да изцеляваш в името на Исус. Разбирате ли? С какво право и с каква сила го правиме това изцеляване? В Лука 10 глава какво пише? Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Значи няма да ви се залепи някакъв дух, ако вие сте в това служение. Разбирате ли? Не дейте се радва на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, задето имената ви са написани на небесата. Затова е важно, без страх, с увереност в Господа да действате и тогава Бог, това, което го правите, ще го потвърди с знамения и чудеса. Амин. Това, което е важно да разберете е, че хората на това време искат сензация. Искат цирк. Искат караоке шоу. А вярващите трябва да искат Божието проявление. Искате да го обичате, да го славите Господа. Но Бог ви говори, че време е, ако наистина го обичате, да вземете, да участвате в призива, да извършвате това, което Той го казва. Амин. Защото ще мине още една година и отново ли другата година ще има нуждата от изцеление, пак и пак и пак и пак и пак освобождение, пак, пак, до кога? Това не означава, че помазанието за изцеление не работи чрез пастор Пламен или чрез пастор Вениамин или чрез пастор Крас или чрез пастор Константин. Много хора искат да сравняват кое е по-могъщ, чие помазание е по-могъщо, на пастора Константин или на другите пастори, или обратно. Хей, ние не правим това. Ние не искаме да се доказваме. Ние вършим това, което Господ казва да вършим. Който пристъпва с чисто сърце, с искрено, ще получи това, което трябва от Бога. Но трябва да търсите истински Бога и да не правите идоли от човеците. Да не се връзвате за служителите. Амин. Знаете, че Светия Дух е също Господ и Той е много нежен, много силен също така. Той ни носи мир, Той ни лекува, утешава ни. Но трябва да сътрудничиме с Него, защото е необходимо в сърцето да имаме любовта и копнежа. Да искаме да изцеляваме хората. Да искаме да се прослави Господ чрез това изцеление, което вършим, нали? Така че, без значение колко вие сте чели или колко семинари сте имали за обучение как да изцелявате хора или как да бъркате, да гоните демони, не се връзвайте за рецептата, формулата, техниката, за метода. Не се държете за това нещо, защото Бог винаги прави нещо ново. Много е по-важно да имаме сърцето на Исус, който ни казва, обичай ближния си като себе си. Така е. Защото Исус имаше сомилост за хората. Така че и ние трябва, за да служим на Бога и да послужим на хората, да имаме милост в сърцето, сомилост, съчувствие за тях. Святия Дух ни помага да развием интимно отношение с Бога. Нали е така? Но само чрез Святия Дух можем да разберем една истина, която я пише в Библията в 1 Коринтияни 12 глава 3 стих. Моля ви, отбележете си това, защото е важно. Затова ви извествам, че никой, който говори през силата на Божия Дух, не казва анатема на Исус.
И никой не може да каже Исус е Господ, освен чрез Светия Дух. Амин. Това е важно, защото когато се действа в името на Исус, трябва да осъзнавате, че това е името, пред което всяко едно създание ще се поклони, ще падне, ще се подчине. И когато казвате Исус Христос е Господ, това му дава слава на Господ Таткото Небесен. Какво стои позади името на Господ Исус Христос? Дали знаете? Много е важно да го осъзнаете. Трябва да знаете, че Неговото име освобождава силата във вашето действие, което поемате да вършите само в момента, когато на вас това име ви е значимо и когато Исус е на престола на вашия живот. Разбирате ли? Много е важно, защото много хора казват в името на Исус, в името на Исус, в името на Исус, но когато нямат интимно отношение с Христос, с Господ Исус Христос, тогава те и 100 пъти можат да го казват в името на Исус, в името на Исус, но нищо няма да се получи. Няма да има пробив ефект. Така че ти да казваш в името на Исус, това не е магическа формула, само да сложиш, когато правиш молитва и подобно. Трябва да разбереш, трябва да разберете, че вие, когато го изповядвате името на Исус, трябва преди това да имате интимно отношение, в което ни помага Святия Дух. Интимно отношение с Господа. И имаше в Новия Завет и хора, които гонеха демони, обаче не познаваха Исус, нямаха интимно отношение и демоните ги разкъсаха, нали? Сега, защо няма практика на това, което Господ ни каза да го извършваме? Защото много хора нямат вяра, че изцелението е за днес. Също така, има хора, които се чувстват недостойни за това нещо. Също така, някои хора мислят, че са недостойни. Казах ви го това, но онова, което искам да ви го кажа, че Библията го пише, Бог е същия вчера, днес и довека, и чудата, които ги върши, ще ги върши и днеска, и ще ги върши утре. Малко на македонски ми идва, но ме разбирате. Така че изцелението идва от Господа чрез вас и чрез кръвта на Исус. Вие сте осветени и действате, за да се прослави Господа. Амин. А силата, която идва, не идва от вас, не е това биоенергия, не е енергия от чакрите ви, тази сила, която идва, идва от Светия Дух, дунамис или енергео. И сега, много е важно, днеска сега ще практикуваме това тук. Тук е спред. И затова ви водя степ бай степ, стъпка по стъпка. Много е важно, когато идвате да служите на хората в името на Исус, да знаете, че вие трябва да се помолите на Господа във вашата стая. Разбирате ли, да сте отделени от света? Дали това ще е у дома или на некое друго место, или в друга стая в църквата, или в самото събрание, но когато трябва да изцелявате друг човек, тогава не се молите на Господа. Когато изцелявате друг човек, тогава не се молите на Господа. Тогава действате в името на Господа. Различно е. Различно е да се молиш и да действаш. Когато се молите преди да действате, вашите молитви трябва да са благодарни и хвалебни. Да го хвалите Господа в тази стая. За какво благодарите? Благодарите, че всичко, което ни е необходимо като изцеление, освобождение, спасение, благодарите за всичко това, че е осигурено от Господ Исус Христос. Значи не просите, така ли е? Не търсите Бог да даде изцелението, защото Той вече го е дал. Нали е така? Нали всичко свърши на кръста, където Христос беше закован, разпънат? И нали всички обещания чрез Христос се да и амин? Нали всичко е съвършено изпълнено? Е тогава не бива да ревете и да просите, както правят евреите, когато се молят на стената на плача.
Те плакат, дай, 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 дай. А ние казваме, благодаря ти, че ни даде чрез Христос. Благодаря ти, Господе, че ни даде чрез Христос. Не просиме, защото вече Христос го осъществи, осигури за нас. Така че молитвите ви няма да имат пробив, когато казвате да бъде нещото. Господи, нека да бъде. Няма така да имате пробив в молитвите. Но само когато казвате онова, което е спечелено чрез Христос, тогава имате пробив. А какво е спечелено чрез Христос? Имаме победа над дявола, нали е така? Имаме победа над плътта, така ли е? Е тогава вземаме обещанията от Господа и ги изповядваме. Благодарим за това нещо, което Господ вече го направил. Вече го завършил. Така че същото се случва в ходотайството и в духовното воюване. Нека да бъде. Какво да бъде? Съживление в земята. Ние в Скопие се молиме така. Благодарим ти, Господе, че вече става съживление в Македония, на Балканите. Благодаря ти, че вече всички се обръщат към Тебе. И ние готови сме да ги приемем. Благодарим ти, че ни отваряш сърцето с радост да ги приемем и да им говориме за Тебе и да ги насърчаваме да вървят с вяра в Тебе. Когато има нападение от демони, в името на Исус заповядаме, заминавай от църквата. Сега в момента, не утре, не другата седмица. Когато слагате ръце на болния, не молите от Бога да даде изцеление, не се молите, не просите, но действате. Можете да благодарите на Бога, когато слагате ръцете на човека, за всичко, което го няма, сякаш го има. Разбрахте ли? Значи човека няма мир, но какво правиш ти? Ти заявяваш, че той сега в момента получава мир в името на Господ Исус Христос. Или може би проблема е липса на здраве. Но ти заявяваш това, което го няма, като да го има. Изричам, че този човек получава пълно изцеление сега, в името на Господ Исус Христос, благодаря ти, Господи, слава ти, Боже, че го изцели. Действието, значи, вече е завършено. И това аз ли си го измислих? Така ли си мислите? Окей, прочетете Марко 11, глава 23-24 стих и ще видите. Казва, истина ви казвам, който каже на тази планина, вдигни се и се хвърли в морето, кога? Кога се случва действието? И казва, и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще му се сбъдне, каквото и да каже. Амин. Затова ви казвам, за всичко, което поискате в молитва, вярвайте, че го получавате и ще ви се сбъдне. Ето го принципа. Така че това само трябва да има практика. Аз когато преди да започвам изцелително служение, когато организираме чрез църквата, какво правя? Вкъщи влизам в една стая и започвам да се моля на езици и по такъв начин отивам при престола на Отеца. И какво се случва тогава? Търся благодат. Я приемам, знаете ли кога? Когато благодаря. Не когато му казвам, давай, Боже. Благодаря ти, че ми даваш. И той ми дава. Дава ми благодат, изпълняваме, зареждаме като с електрически ток от Божия сила. И тогава го прославям Господа с хваление, с мои песни, които ми идват от сърцето в момента. И тогава съм чувствителен към Светия Дух. И тогава съм готов. И тогава идвам при хората и не се моля. Вече е измолено, вече съм прославил Господа. Сега той ме пуска, аз трябва да действам, да извършвам волята му. Така, идвам при хората и какво се става? Какво се случва? Действам в името на Господ Исус Христос с разчупване на идолопоклонство към болестите. Но Бог също така ме благослови да обучавам и другите хора.
как да действат в изцеление, като негови оператори. Бог иска всеки един от вас да направите крачка на вяра и да започнете да полагате ръце на болни хора, без съмнение, и да очаквате пълно изцеление, че ще получат в момента. В името на Исус. Амин. Трябва да знаете, че Исус живее в вас, както живее в мене. И това Библията оказва. Затова вие трябва само да повярвате, че Бог иска да изцелява хора, че Бог иска да ви ползва и вие да сте в изцеление, както за вас, така и за други. И въпреки, че тялото си е ваше, все пък принадлежите на Христос. Това значи, че Бог обитава вътре в вас и когато протягате ръка към болните хора, за да изцелявате хората, тогава какво се случва? Протягате ръката на Исус Христос. Разбирате ли? Това е ръката на Господ Исус Христос. В Йоан 14 глава 12 стих казва: истина, истина ви казвам, който вярва в мен, делата, които върша аз, и той ще ги върши, и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. Амин. Значи, кой трябва да продължава неговото дело? Е, кой? Е, тихи сте. Много сте тихи. Не искате ли да продължавате делото му? Е, кой трябва да продължава делото му? Ние. Така е, кажи ние. Ние кажи. Алелуя, така трябва. Нали сте войска на Бога? Алелуя. Ние. Ние ще продължаваме делото му. Амин. Алелуя. Готово. Можеме да ходиме по-надълбоко. Айде протегнете ръце така. Изпред вас. Погледнете си ги. Не гледайте там дали има мръсно на ръцете ви. Само гледайте ръцете си. И кажете: моите ръце се ръцете на Господ Исус Христос. И затова чрез тях протича Божията изцелителна сила. Айде потупайте с краката сега на място, където стоите. Кажете: моите крака принадлежат на Господ Исус Христос. Моето сърце, моето тяло, моята глава, моят глас, цялото ми битие е проводник на Божията изцелителна сила, защото Христос живее в мене. Амин. Халелуя. Амин. Слава на Бога. Айде, ставай. Стани. Повтори това, което казахме сега. Моите ръце, моите нозе, моето битие, моя глас. Всичко, което има, е за Божия слава и за Божия, да бъда проводник на Божията сила. Не да бъда. А съм? Съм проводник на Божията изцелителна сила, която се излива чрез мене в името на Исус. Можете ли да го кажете уверени? Можете ли да го кажете? Можеш ли да го кажеш уверена? Стани. Вижте сега. Малко е трудно това да го направите, когато се чувствате с главоболие, когато сте изморени, когато всичко ви така на главата. Кой ще изцелявам, бе? Как ще изцелявам, бе? Абе, мене всичко ме боли, като някой сякаш ме е бил сега. Как ще съм проводник? Как ще съм... Обаче, Христос живее във вас. По-голем е този, който е във вас, отколкото оной в света, който е, нали? Можеш ли да кажеш, че твоето битие изцяло е спроводник на Божия изцелителна сила? Кажи го. Да, амин. Това трябва да го вярвате. Не само да го повтаряте, сякаш сме папагали. Трябва да го вярвате, да го вярваме всички заедно. Можем ли? Да, така е. Знаете ли, когато някои хора не им минава болката или болестта, или пък са тормозени от демони, от демонични прояви, най-първо им казвам, че трябва да живеят благодата на Господа, която я пише в Тит, 2 глава, 11-14 стих.
Защото се яви Божията благодат, която носи спасение за всичките хора, като ни учи да се отречем от безбожието и светските страсти и да живеем как? Разбрано, праведно и благочестиво в настоящия свят, като очакваме блажената надежда и явяването на славата на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос, който даде себе си заради нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и да очисти за себе си народ за свое притежание, ревностен за добри дела. Амин. Значи уча ги да живеят праведно, благочестиво, разбрано с надеждата в Господа, но уча ги да служат на други хора, особено в изцеление и освобождение. Така че хората, които имат проблем, не трябва да чакат да им мине проблема или болестта, па след това да започнат да изцеляват хора. Разбирате ли? Вие трябва да знаете, че когато служите на други хора, въпреки че сте болни, изцелението протича чрез вас в момента, когато слагате ръце на други хора. Така и болните хора, на когото слагате ръце, се изцеляват и вие се изцелявате. Една жена имаше раково заболяване. И аз си казах, че трябва да вникне по-дълбоко в изцелението. И че най-добрият начин за това е да започне да практикува изцелението, както за себе си, така и за други хора. Представете ли си? И тя казва, аз съм болна, ама как аз ще изцелявам други хора? Нека да ми мине. Викам, няма такова нещо. Силата не идва от тебе, идва от Господ Исус Христос. Разбирате ли? И когато тя започна да се моли на Господа с благодарност, да слави името му, след това имаше уверението, че Бог иска да я ползва. И започна да слага ръце на други хора. Така че и другите хора изцеляваха и тя изцели. И тя стана здрава. Амин. И сега, когато ви тормозят демони, тогава вие трябва да действате в служба за освобождение на други хора, които са тормозени от демони. Халелуя. Малко различно, нали? Пак ще кажа. Вие, който имате постоянно проблем с демони, от година на година все едни същи демони, по 2 часа, които ви тормозят, когато има освобождение. Вие трябва да знаете, че трябва да се включите в служба за освобождение на демони върху други хора. Сега ще ви го обясня. Как го правите това? Започвате да разгласявате победата на Господ Исус Христос над тъмнината, над греха, над болестите, над демоните. И тези демони в момента се оттеглят от хората, които са тормозени, нали, от тях, но също се оттеглят и от вас. Разбирате ли? Много е важно да знаете, ако не прогласявате победата на Христос над царството на тъмнината, тогава колко и пъти да сте освобождавани от демони, те ще се връщат. Във вас трябва да имате уверението и потвърждението, че Христос всичко порази и победи чрез проливането на Неговата свята кръв. И тогава всички врати за демоните се затварят и не могат да се върнат назад във вас. Но това вие постоянно го потвърждавате винаги и все повече, когато го заявявате върху други хора, които са тормозени от демони. Така че вие не търсите победата на Христос да се случи върху вас или върху друг човек. Вие носите победата на Христос. Значи не търсите. Носите на победата на Христос, когато я разгласявате върху друг човек. И това трябва да го направите и днес. Значи трябва да разберете, че не може човек да живее свободно и като победител, когато не декларира победата на Христос и изкуплението, което Той ни го подари. Как вярващи, които са тормозени от демони и са болни, могат да служат на други, да изцеляват и освобождават? Как да сме сигурни, че те са задействани от Светия Дух, а не от некой нечист дух? По едно нещо, което нечистия дух не може да го произнесе и да остане в мир. Това е
Това е признанието, че Исус Христос е Господ. Защото само чрез Светия Дух могат да изявят, че Исус е Господ. Разбирате ли? Вие сте сигурни, че Божия Дух работи чрез хора в тази служба, когато те прославят и заявяват, че Исус Христос е Господ. Ако някой, който е воден от нечист дух, той не може да каже. Даже да го каже в момента, след малко ще започне да се тресе. Няма да остане в покой. Когато започвате да служите в изцеление и освобождение, ще разберете много повече за демоните. Аз ще ви споделя за демоните, които най-често атакуват и които се срещат в практиката. Искате ли да знаете за тях? Айде малко ще споделим за тях. Може да се запишете. Демони на Авесалом и Левитян. Авесалом и Левитян. Те са демони на гордост и ароганция. Атакуват с безсъние, с кошмари. Също така карат да заспите, когато проявявате интерес да четете Библията. Създават крутост, твърдоглавост в вас и наетливост и атакуват гръбначния стълб. Много често, когато има изцелително служение, както снощи имахме, тези демони на Левитиян и Авесалом се проявяват с крещене и тряскане по пода и дълго измъчват човека, за да привлекат служителят да му покажат, че той не може да ги изгони. По този начин искат да обезкуражат служителят, да му измучат вярата му, за да не може да служи на другите в залата. Тези демони искат да се център на внимание. Правилно ли го казах? Да, център на внимание. И те искат да прекъсват служението, не позволяват славата да се отдаде на Господа. Те искат вниманието и славата да бъде от тях. Затова, когато в изцелително, освободително служение те правят демонстрация, най-доброто, което трябва да се направи е да се игнорират. Разбрахте ли? Защо? Когато човека, който е тормозен от тях, се прибере, трябва да му се каже, че трябва да ги отрече от себе си и да се включи в служба, в служение за освобождение от демони. Но трябва много да сте внимателни, защото такива хора, които са тормозени от тия демони, и когато започнат да служат, някой път можат отново да се податливи към тези демони и след време най-често искат да стават пастори в църквата. Или пасторки. Освен тези демони, знаете за демоните на страх, разни болести, панични атаки, унил дух, тежест, депресия. Между другото, знаете и за Азазел. Чули сте за демона на Азазел? Да. Той е представен като козел и предизвиква бунт към Господа, работи чрез генно инженерство, за модификация с ДНК и чрез експерименти с лекарства. Работи и ползва ваксини също така. Този демон стои позади производство на биологични оръжия за масов геноцид. Хората, които се спровождали тази агенда, въпреки че не се искали, а са били накарани в своята професия, те са жертви и измъчвани чрез този демон с безсилие и липса на радост и съчувствие. Пише в Левит 16 глава, от 6 до 10 стих. Демон Авадон, на гръцки Аполион, работи с Сатана и носи унищожение и страдания при хората, подобни измъчвания като на Йов.
Неговите разорни действия са чрез геноцидни планове, пандемии, мъчителни болести, военни стратегии и масови убийства. Откровение 9 глава пише го това от 1 до 11 стих. Имам тук повече, но само някои така ще ви ги споделя, защото може да ги препознаете тук. Демони на поход и блуд се казват Сукубус, Инкубус, Моав и Амон. Те атакуват със сексуални фантазии, сънища, порнография, хомосексуализъм, кръвосмещение и също педофилия и зоофилия. Знаете какво е това? Сексуални отношения с деца, педофилия и зоофилия с животни. Демони на идолопоклоничество и на робство са демонът на Фараон и Велзевул, който причиняват да се връщате в миналото отново и отново, да правите стари практики, стари навици, грешни действия, или пък да завиждате, да убивате, да се наслаждавате на перверзия. Демон на фармакея, чували сте, причинява пристрастяване към отхапчета, наркотици, алкохол, пушене, цигари, марихуана, хазарт, хомеопатия и други зависимости. Демон мамон, знаете мамона кое е? Какво прави? Да, сребролюбие, кара ви да мислите постоянно на пари, постоянно да имате лични интереси от нещо, да сте стиснати с кръмзи, да сте материалисти, да обичате материалния свят. Демон на Питон. Питон, който е гадателски дух, вражебен дух, работи заедно с мамон, действа чрез зодия, окултни практики, чародейство, предсказване на бъдещето, призоваване на духове и подобно. Чакай да видя още няколко. А, Язавел, как можах да изпусна? Второ царе, 9 глава, знаете. Вие знаете, че тази вещица умре, нали? Разкъсаха я кучетата. Но нейният дух и днес се противи на Божиите хора. Тя действа с контрол и заплаха към Божиите служители и духовните служби. Иска да контролира умът на хората, се противи на пророческо служение, разрушава молитвени групи и библейски школи. Този демон преследва пастори, дякони, атакува авторитетите чрез флирт и ги подлъгва да направят прелюбодействие. Дава лъжни свидетелства, лъжливи свидетелства и визии, манипулира с заблуди и работи от сянка. Няма да ти се прикаже така. Освен това, ударя с психически разстройства, илюзии, страх, параноя, главоболия, симптоми, като че ли човека ще умира или че ще се задуши. Това е Язавел. Мисля, че тук е достатъчно. Айде малко да започнем практика. Кой иска да започне да изцелява други хора? Има ли някой тук? Некой да крене ръка? Има ли доброволци, как се казваш на български? Има? Само трима ли? Айде да видим кой си. Айде. Елате напред, излезте напред. Друг, има ли някой, който иска да упражнява изцеление сега? В момента се учим, нали? Оператори трябва да се става. Нали е така? Айде. Да, вие. Айде и ти. Айде. Нека излезнат напред. Добре. Така. Стойте си така. Сега ще ни трябват 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще ни трябват 8 човека, които имат някакъв здравствен проблем. Някакъв проблем със здравето. Окей? Дали има някой главоболие в момента? Некой, който го боли глава, дали има някой такъв? Нека да вдигне ръка. Виждам там назад. Може ли да дойдеш напред? Излез напред. И избери си един човек, който виждаш там. Дали има някой друг проблем с ставите, който го болят? Ела напред. Айде. Коленото ли е? А, добре. Избери си човек. Добре, стой пред този човек. Кой беше с главоболие? Айде, напред.
Вие? Главоболие? Избери си един човек. Стойте така. Сега да питам. Дали има някой човек с страх, който има постоянно страхове в себе си? Които го измъчват като страхова невроза, като панични атаки, като нещо такова. Айде, ела. Кой повдига ръка? Нека дойде напред. Окей. Дали има някои проблеми, постоянни проблеми с кръста? Айде. Избери си човек. Има ли някой проблем в момента като процес, възпалителен процес, който се случва в организма като инфекция или бактерия? Кандида ли е, някоя друга ли бактерия? Има ли такъв човек? Добре, ела напред. Дали някой от вас, някоя жена, има проблеми с раждане, проблем с забременяване? Добре. Дали някой от вас има проблем постоянно с сблъскване с окултизъм, с нечисти, с магиоснически работи в къщата, където живее? Постоянно да чувства такива работи. Той нека дойде напред. Добре, достатъчно е. Сега, как се казваш ти? Марти. Марти. Венка. Ти ще стоиш сега. Жасмина. Лазарина. Димитър. Анастасия. Името? Блага. Георги. Антуанета. Окей. Сега какво искам да направите? Няма да говорите. Сега какво трябва да направите? Първо, вие трябва да знаете кой сте в Господа. Дали знаете кой сте в Господа? Питам ве, вие, които избрахте да сте в това служение. Дали знаете кой сте в Господа? Не вие. Говоря за тези, които ще слагат ръце на вас. Дали сте Божи деца? Еми заявете го, кажете го. Колко сте сигурни от 1 до 10? Колко сте? 10 ли сте сигурни? Ти сигурен ли си? Е, трябва да е 10. Окей. Точно така. Това не е само писано в Библия. Това е истината, която трябва да живеем. Така че вие можете да полагате на ръце и Бог ще ги изцелява веднага, в момента, но трябва вие да знаете кой сте в Христос. Само тогава, когато осъзнавате кой сте в Христос и когато имате интимно отношение с Него, лична връзка с Христос, тогава, когато кажете в името на Исус, веднага ще се освобождава Божия сила. Разбрахте ли? Когато пристъпвате при човека, питате го, как си, какъв ти е проблема, може ли да го направите? Ето. Започнете. Питайте човека, как си? Да. Само кратко нека ви каже. Питай го, къде те боли? Какъв ти е проблема, кажи му? Питай го. Да. Питай сега, кажи му, знаеш ли, че Господ може да те освободи и изцели? Дали вярваш? Само това те питах, кажи му. Искаш ли сега, съгласяваш ли с това, да сложа ръце на тебе? Не ги слагай все още. Не ги слагай. Не ги слагай. Дали разрешава човека да положиш ръце на него? Не, не, не. Стой, стой, стой. Когато ти каже да, казва ли ти да? Добре. Все още не слагаш ръце? Не. Не слагаш ръце? Не, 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 не. Стоиш така. Какво трябва да направиш? Свържи се с Господа. Благодари му. Благодари му на Господа за това, че изцелението е достъпно сега. Вътре в себе си. Благодаря ти, Господи.
че изцелението е достъпно, осигурено сега в момента, чрез раните на Исус. Така, не затваряте очи, само вътре в себе си вече се свързвате с Господа. Кажи му сега, достатъчно е. Няма да говорите прекалено. Не трябва прекалено думи. Трябва повече присъствието на Господа да чувствате. Сега вътре във вас помоле го Светия Дух, Свети Душе, покажи ми какво трябва да видя, но аз изцяло ти се доверявам. Ползвай ме. Толкова. Край. Сега, сложи ръцете на места, където изпитва болка. И първото, което трябва да направиш, е да заповядаш на болката да замине от човека. Болка, в името на Господ Исус Христос, заповядвам, излез сега, напусни тялото на този човек, на тази жена. Излез от нея сега в името на Господ Исус Христос. Напусни тялото. Това тяло принадлежи на Господа и е храм на Светия Дух. Нямаш легално право да си тука. Излез сега вън в името на Господ Исус Христос. Само това го казваш. Погледни го човека в очите, ако можеш. И стой така в него, гледай в очите и позволи той да гледа в твоите очи. Да има конекция. Защото той вижда във вас присъствието на Христос. Позволи му го това. Не говори. Само гледай. Само гледай го. Отново сложи ръце, където боли, и заповядай болка, заминавай веднага в името на Господ Исус Христос. Напусни сега, вън! Готово. Сега го питаш човека. Сега, как се чувстваш? Питай го човека, как се чувстваш? И той ще ти каже. Питай го, сега боли ли те още? И той ще ти каже. И стойте така. Ако човека има бактерия, или инфекция, или ракови разсейки, тогава няма да изцелявате това. Това трябва да го прокълнете, както Исус прокълна смокинята и тя изсъхна. Значи не се изцелява ракови клетки. Те трябва да изсъхнат, да се проколнат, да се проклинат. Така че ако има инфекция или бактерия, ето в нейния случай, заповядваш. В името на Господ Исус Христос, всяка инфекция и бактерия, която прави болест в тялото ѝ, нека изсъхне сега в името на Господ Исус Христос. Проклинам семето на дявола, който се проявява като инфекция и бактерия. Изсъхни сега в името на Господ Исус Христос и изчезни от нейното тело. Проклине го, проклини го, проколни го. Изсъхни из корен и изчезни в името на Господ Исус Христос. Точно така. Точно така. Ето, в този случай, както е при нея има демонично проявление. Това я измъчва. Какво имаш проблем? Ами, не мога да забрими нея. Тогава какво се прави? Това кой дух е, който не позволява да забременее? Лилит. Лилит убива. Лилит не позволява да има раждане. Лилит прави кисти на яйчниците. Лилит убива, не позволява да забремене. Чакай, ако е бремена, ще го изпусне. Затова трябва да изгониш духът на демона на Лилит. В името на Господ Исус Христос, казвай. Гледай в очите. Заповядвам. Дух на Лилит. Напусни я веднага. Заповядвам ти в името на Исус. Напусни яйчниците й, матката и цялото тяло нейно. Може ли някой да стои тук позади? Един ни трябва само. Да.
Отпусти се, не се плаши. Отново повтори го. Това ти беше първ път. Питай. Моля? От херпес. Това трябва да се, да се проколне. Херпеса трябва да се проколне също. И кисти ли? И какво друго? Аха, окей. Тогава го проклинеш херпеса в името на Господ Исус Христос. Гледай в очите. Казвай. В името на Господ Исус Христос проклинам херпеса и всяка форма на страдание, което има демонична проява. В името на Исус изсъхни изцяло. Изчезни. Напусни тялото й. В името на Господ Исус Христос. Амин. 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 Заповядвам сега в името на Господ Исус Христос изцелението чрез раните на Исус да стане активно веднага в името на Йешуа. В името на Йешуа. Приемай сега и пълно изцеление и на кръста ти, и на тялото ти в името на Исус. Докосни я сега. А, така. Това е. Това е. Не я буте, само така. А. Не трябва да я буташ. В смисъл, ако аз така ги бутах хората, силата не е в бутането, разбирате ли? Може би някой така служи, не знам. Но това, което трябва е, може би нежно само да го докоснеш. Светия Дух е този, който освобождава силата и тогава хората се препускат от неговата сила. Разбирате ли? Не е хипноза, не е биоенергия, не е нещо, което вие трябва да го задействате. Бог вече го действа. Само нежно докоснете, ето така, примерно, в името на Господ Исус Христос, приеми пълно изцеление в дух, душа и тяло сега. Примерно аз дувя. Защо духам? Просто Господ ми го дава от помазанието да се излее като дух на Божия милост. На дъх на Божия милост, който приемат като вода, когато се пие. Защото тялото е жадно за милост от Господа. Какво беше? Болка ли беше? Сега, артрита не е моментална болка, това е демон и трябва да го изгониш. Артрит трябва да се изгоня, защото той започва да превзема контрола на живота й. Да изкривява ставите й. Така че артрита трябва да се изгони. В името на Господ Исус Христос заповядва. Полек. Лекичко. Лекичко. Полек. Полек. Не е полек. Е, полек. Полекичко. Значи така. Сега ще ви кажа. Демоните трябва, отношението към тях е като на куче. Не го молиш, заповядваш. Какъв беше проблема? Главоболие. Дай така ръката. В името на Господ Исус Христос заповядвам. Главоболие. Напусни сега тази жена. Дух на тежест. Напускай я. И не се връщай повече. Сега в момента напусни я в името на Господ Исус. Извичам. Да настъпи пълно изцеление сега в дух, душа и тяло в името на Исус. Амин. Сега я питаш жената, как се чувства? Значи така, няма да слагаме насилие в това нещо. Трябва да сме нежни и да имаме благодата. Така че, помислете така да я грабна жената. Сега ще виж ти! Тя ще изтича от тука, ще избяга. Но. Не трябва да си. Просто погледни я жената. Погледни това дете. Погледни колко е мила. Препознай Христос в нея. Препознай, че Бог иска да изцелява. Бог иска да я обича. И в момента пречката е болка, която има в ставите. Така ли? В името на Господ Исус Христос заповядвам на всяка болка да напусне от тялото ти. Сега, в момента. Напусни в името на Исус. Изричам пълно изцеление да настъпи в тебе, в дух, душа и тяло, в името на Йешуа Хамашиаха Донай. Приеми сега пълно изцеление в тебе. А така. Слава на Господ. И това е. Сега Господ си работи в нея. Не трябва нищо ти да правиш.
Ние не правим нищо. Ние само разгласяваме делата на Господа. Той върши всичко чрез нас. Разбирате? Демоните не са глухи. Разбирате? Даже и тивко да им заповядате, те ще избягат. Само е важно в името на Господ Исус Христос. Окей? Продължавайте сега. Мина ли ти главоболието? Отново заповядваш да замине. Питай, от 1 до 10, кое е ниво на болка е това? В момента е 5. Трябва да е 0, 0. В името на Господ Исус Христос заповядвам. Главоболие, заминавай сега веднага в името на Исус. Изричам изцелението на Христос сега да се прояви в момента, в името на Исус. Амин. Това е толкова. Сега, кое е номера? Е, продължаваш. Отново, ти трябва да си по-упорита от това. По-упорита. Айде, в името на Господ Исус Христос заповядвам, напусни главоболие веднага. Напусни главата й. Излез от нея сега. Изричам изцеление. Изцелението чрез Христос е нейна реалност сега. Реалност сега в името на Исус. Амин. Амин. Сега как е? Същото. 3. Значи не се отказвате. Постоянно и постоянно го правите. Колкото трябва, толкова. Не се отказвате. Вие сте упорити. 5 пъти, 10 пъти. Трябва да сте упорити. Няма да се отказвате. Разбирате ли? Некой път демоните правят да се чувствате слаби. Но вие не сте слаби. Даже и във вашата слабост, Божията сила могъщо се проявява. Така че заставате и му заповядвате. Излез от човека в името на Исус. И това мора да те послуша. Трябва да те послуша. Разбирате ли? Некой път и главоболието е причинено от демони. Затова, ако не бива да казвате да речем, заминавай болка от главата и в името на Исус, ако няма ефект, тогава проганяте демона, който прави главоболието в човека. Разбирате ли? Който предизвиква главоболие. Айде сега. Как си сега? По-добре. Вие всичко си казахте, нали? Да. Но сега, какво е благославиеш? Благословие. Благославяме да... Бъди благословена сега, приеми благословението, кажи. Приеми благословение сега, в името на Господ Исус Христос. Да вървиш. Да вървиш. С пълно здраве. В пълно здраве. Душа и тяло. В дух, душа и тяло. Приемиш. Какъв ти беше проблем? Принципно и дойдох заради бактерията. Да изсъхне до корен. Така е. Бактерията трябва да изсъхне. Така че трябва да вярваш в това. И това вече става реалност. Онова, което е невъзможно за хората, за Бог е възможно. Амин. Може да си вървиш. Как се чувстваш сега? Ами още имам напрежение. Още имам напрежение. Като болка тя е имала операция... От лутина? Имало е операция навътре на препитане на червата. Сега заповядваш на тялото да се възстановява. Накрая завършваш, като му казваш на тялото да се възстанови сега в момента в името на Исус. Винаги когато се прави това изцеление, накрая завършваш с тялото. Тяло, възстанови се сега в името на Исус, защото това е Божия воля. Амин. Му заповядваш и тялото ще те послуша. Прави го. На Исус Христос, възстанови се сега, в момента и тази, във всяка клетка, във всеки орган, във всяка железа, всяка функция. В името на Исус, в името на Господ Исус Христос. Благославям отробата с плодност, пълно изцеление,
яечници. Бъдете сега плодни, изцелени. Бъдете плодни, изцелени. В името на Господ Исус Христос. Амин. Изпращаш човек. А, така. Слава на Бога. Много добре. Много добре. Как си сега ти? Значи много е важно да знаете, че много пъти хората идват за едно нещо, да речем болка в ставите, но проблема е дух на унил дух, дух на отчаяние. В момента в нея, в душата й, я ударя такъв дух. И ти сега това трябва да го изгониш от нея. Разбираш? Изгони го духът на отчаяние в името на Господ Исус Христос. Заминавай от нея сега, в момента, и не се връщай повече. А, така. Ето това е. Като на куче, заповядай му. Това е като куче, бе. Диво куче, да. И заповядай му да си изгони. Махай се. Ние му казваме чиво, бе. Разбира. Така че и вие с такава нагласа трябва. Махай се от нея в името на Исус. Това не е мило кученце. Ай, махни се. Няма такова нещо. Махни се от веднага в името на Исус. Айде. Айде. Глоболие, имаше глоболие, тук имаше... Докосни жената, нежно. А, така. Като бебе да е. Тя е бебе, разбираш. На колко месеца? Не знам, но докосваше като е бебе, сякаш е бебе. И нежно, и казваш, в името на Господ Исус Христос. Пълно изцеление. Сега. В нея. В главата й. В душата й. Тялото й. Благодаря ти, Господ Исус. Амин. Толкова. Толкова. Няма наука тук. Това е. И сега жената ще има облекчение. И ще я провериш сега. За една минута провери. Ето това е. Това трябваше да... Точно така. Кажи го на микрофон. Окей. Да, болката започна да слиза надолу и сега в момента е в глезените. Значи, болката, когато е причинена от демон, също така се премества от една част, отива в друга част. Сега продължаваш, гониш и от глезените. Гониш това. И сега се молих това замайване да се маха. Това замайване да се маха, сигурно не е от Господа това замайване. Еми дух, гони го. Как го гониш? Има нещо като някаква завеса в някаква тъмна завеса в ума ти, като омайване, като мъгла в ума ти. Когато имате такова видение или чувство вътре в духът си, трябва да осъзнаете, че Господ Исус ни даде власт да връзваме и да отвързваме. Какво връзваме? Връзваме онова, което го няма в Царството Божие. Връзваме демоните. Връзваме техното влияние върху личността. Връзваш духът на замайване, духът на болка, духът на тежест. Връзвам ги тези духове в името на Исус. Ако Господ ти покаже, че е завел, връзваш го. И този дух. А жената отвързвам от всички окови в името на Господ Исус Христос. Ето това. Това Светия Дух го показва. И веднага го усещаш. И тогава връзваш демона, а нея я отвързваш от тези демони. И когато това стане, отново изцеление казваш да стане, да става в момента в името на Исус. Окей? Okay? Този дух на страх и го изгонваме повече да не се връща в нея. Чакай. По-гласно може. Връзвам този дух на страх и освобождавам и този дух да не се връща в нея повече в името на Исус. А много е общо. На него му говориш, на демона, не на Господа. Разбираш? Връзвам духа на страх в името на Исус. В името на Исус. А тази жена сега я отвръзвам. А тази жена сега я отвръзвам. От всяко демонично
нападение. От всяко демонично нападение. Свободата е Божия воля за нея. Свободата е Божията воля за нея. В името на Исус. Изцелението чрез раните на Исус. Сега се е нейна реалност. Приеми изцелението. Сега, в името на Исус. Амин. Значи действаш в момента не на Господа. Господи, връзвам духа, а нея я отвръзвам. Няма такова нещо. На него, него го връзваш, а жената я отвръзваш и готово. Разбирате ли? Как сте вие? Ами, как да ви кажа, имам дух на страх от много години. Дух на страх? Да. Го изгоних. Го изгонили? Да. Как се чувстваш сега? Имах болки в тялото. Сега се чувствам малко не напълно освободено. Айде, отново го ни. Връзвам това нечестото. Веднага да излезе. Не веднага да излезе. Излизай! Излизай! Веднага излез! Веднага излез! Нямаш власт над нея. Вън от нея. Вън от нея. Напускай. В името на Исус Христос, напускай. Напускай веднага. Нямаш легално право. Нямаш върху нея. Право в името на Исус. Името на Исус вън. Вън. Гледай в очите дълбоко. Гледай дълбоко в очите така и отново заповядай. Слава на Бога. Можете полека да си седнете. Дайте слава на Господа с ръкопляскане. Яна, дойди, София, дойди, Анита, Юле, Николче, Яне. Една ляставица, като птица, нали, така беше, не прави пролета да идва. Трябва да се повече, нали? Аз съм благодарен на Господ. Всеки един човек, който Господ прибавя в църквата, е голямо благословение. И аз съм благословен с такива хора, които са около мене. Бог ни даде заедно да служиме в тия служби. Но това, което Господ го прави, не го прави човек. Разбирате ли? Бог дава това нещо, а наше да отвориме сърцето си. Така че по такъв начин и те започнаха да действат в изцелителна служба и в освобождение. Некой вече и в пророческа служба. Некой вече и в други служби. Но това, което искам да ви насърча, седнете си, това, което искам да ви насърча, че съмнението ви е най-големия враг. Не бива да се оттегляте, когато се съмнявате. Не вярвайте да чаки на вашия разум. Вярвайте му само на Бог. Има моменти, когато няма да имате хапчета, няма да има амбуланта, няма да има нещо, за да си помогнете на себе си или на вашето дете или на ваши приятели, роднини. Но това, което винаги го имате е Господ Исус Христос, който е царят на царете и владее във вас живее, така ли е, обитава във вас чрез Светия Дух. Така че вие в този момент трябва да освободите изцелително помазание върху човека, детето, който и да е. Правите го това, без да мислите дали сте готови или не сте готови. Така че, защо това имах нужда да го споделя с вас? Защото можехме да имаме и днеска изцелително служение тази нощ. Но дали вие ще развиете зависимост от Бога или не? По-важно е да се научите вие директно да пиете от извора, вие директно да ходите пред престола на Бога, да черпаете благодатта му, да вземате и да я предавате в името на Исус. Много е важно това, така че ние можем да помагаме като служители за изцеление и освобождение. Но вие все така пасивни ли ще сте? Разбира се, че не. Вие сте Божия армия. Вие сте призовани да разгласявате победата на Христос и Неговите могъщи дела. Когато сте упорити и правите отново и отново, това е крачка на вяра. Не може с един опит и веднага. Трябва отново и отново и отново и отново да не се отказвате. И след некое време, вие ще видите знаменията и чудесата постоянно. Чакай, когато хората само така ве погледнат или малко ве докоснат, те ще приемат изцелението, което Бог го дава и чрез вас го предава на другите. Разбирате ли го това? Вярвайте му на Господа.
Защото знам, че пасторите тук има едно друго служение през денят от 2 до 5 часа. Постоянно са освобождени. Айде сега тези хора, които имат такива нужди, те да изгонват демони от останали хора в името на Исус. Разбирате ли? Защото славата принадлежи на Христос и няма да храните демоните с внимание. Просто казвайте им на хората да се отрекат от демоните, да приемат Исус истински и в Негово име да започват да служат. Когато служите на другите, и на вас ви е послужено. Искате да ви е добре? Тогава правете добре на другите. Искате да ви ходи в живота? Тогава и вие направете път на другите хора да ходят напред. Правете го онова, което искате на вас да ви е в действителност. Обичам ви. Слава на Бога! И сега мога да кажа, защото завършваме, мога да ви поканя да дойдете в Скопие. Винаги сте добре дошли, но да знаете, ако дойдете, ще ви питам дали сте научили това и ще ви накарам на практика. Даже ще организирам изцелително служение специално и ще бъдете активни там. Когато правим изцелителни служения, много хора, които идват са светски хора. И това са в момента повече от 500 хора. Помагате колко, нали, малко сме, но трябва още така подкрепа. Така че когато правим скоро, да ви каня ли? Готови ли сте за служба? Сигурни ли сте? Алелуя! И не вярвайте това, което го казват на медиите. Ние сме Христови деца. За нас ние не препознаваме националност. За нас има Божи хора и хора, които трябва да се спасат. Няма граници за нас, нали е така? Халелуя! Така че, ако решите да дойдете в Македония, да не се плашите, че някой ще ви удари с камък. Вярвам, че ще почувствате любовта на Христа и от нашата църква, но казах ви, очаквам да дойдете като оператори, заедно с вашия прекрасен пастор, който наистина излъчва с благодата на Господа и с прекрасна любов от Неговото сърце. Може ли да станете да се помолим всички заедно? Да. Господи Исусе Христе, Твоето име на всяко име и в Твоето име имаме победа. Благодарим Ти за победата, която ни е даваш. Победа над греха, над демоните, над сатана, над всичко, което не е Божио. Сега победата на Христос разгласявам във всяка област от моя живота. Върху мислите ми, върху тялото ми, върху душата ми, върху сърцето ми, в семейството ми, в работата ми. Навсякъде Христос ще владее и победата на Христос се осъществява в моето ежедневие. Аз това живея, защото чрез Христос съм победител. Слава Ти, Господи Исусе Христе! Благодаря Ти, Господи, че днеска приех насърчение, за да не бъда само религиозен човек, но да бъда съд за почтена употреба. Искам. Изпрати ме, Господи. Казвам, изпрати ме там, където е необходимо. Ползва ме, Боже. Аз не съм съвършен, може би не съм достатъчно готов, но сърцето ми е готово за Тебе. Предавам Ти сърцето ми, душата ми, тялото ми, живота ми. Предавам изцяло себе си на олтара, като жива, свята и приятна жертва за Тебе. Ползва ме, Боже. Ползва ме, защото аз живея, за да прославям името Ти. Слава Ти, Господи Исусе Христ! Слава Ти, Господи Исусе Христ!